Продължаваме с следващата настройка, която до голяма степен влияе на външния вид на програмата. По принцип, много хора са свикнали да работят с този тъмният изглед на софтуера, но има и светъл вариант. Това нещо набързо го показваме откъде се променя. Менюто Customize, Custom Default Switcher. Преди това се казваше в предишните версии Custom UI and Default Switcher, както го пише тук. И това са отделните възможности. По принцип, самите опции тук се увеличават, ако имате инсталирани друг рендър енджин. Например, ако имате инсталиран V-Ray, тук ще имате, мисля, че се казва max.V-Ray, за който ще имате отделни опции на външния вид на програмата. А когато е тази по подразбиране, Max, в момента можем да изберем и светлият, и тъмният вариант. Това е този, който е по подразбиране. Това са елементите, на които влияе. Това нещо трябва да го имате предвид, тъй като, например, ако изберете UI за V-Ray и изберете от него, да кажем, тъмният вариант, това нещо ще повлияе и, например, на основните материали по подразбиране в материалният редактор, което за момента не е толкова важно, но все пак за напред, когато стигнем до работа с материалите, ще натисна M от клавиатурата за отваряне на материалният редактор и ще мина в по-простичкият изглед на материалният редактор. Ако сме избрали UI на V-Ray с неговият светъл или тъмен вариант, тук тези материали ще бъдат по подразбиране V-Ray материали, а не Physical Material, което малко или много ни улеснява при разработването на нови материали. За тези неща ще говорим по-напред в курса. Като цяло, от тук това, което трябва да имате предвид, е, че има светъл и тъмен вариант на програмата. Защо го споменаваме това? Защото, например, за мен, когато съм свикнал да работя в един от двата варианта, предпочитам тъмният, когато сменя на светлият, една идея по-затруднено е ориентирането в графичните елементи, тъй като и те малко се променят и просто варианта, в който свикна да ги използвам, гледам така да бъде и на всяка следваща работна станция, на която работя с програмата. По принцип, след като изберете опцията за светъл или тъмен вариант на външния вид на програмата, ще трябва да рестартирате, за да може да се приложат промените. Нека в следващото видео да се запознаем малко по-подробно с работните прозорци или така наречените viewporти на 3D Studio Max.